Здравейте, приятели! Включваме се вечерно от тук е комплекса на банка, където обичам да се разхождам. Повода за включването е събитието на днешната политическа обстановка, която зад маската на циркаджийството всъщност показва много сериозни заплахи за страната ни. Бих искал да ви наведа на вниманието, че в момента се прави опит, въпреки целия резил на Продължаваме промяната и пълната му компрометираност, все пак да се състави правителство, защото за американското посолство няма никакво значение как ще се състави, важното е да го има и то да му слугува. И съответно да е готово да прати войски в Украина. Виждате в последните дни как темата тотално се измести в посока евроатлантическа ориентация, заплаха от Русия и така нататък. При положение, че такава сериозна заплаха фактически няма, нито президента е някакъв особен русофил, нито някакви другите партии, няма никаква опасност да излезем от Европейския съюз, да хукнем към Русия и така нататък. Просто има опасност да не пратим войски в Украина, така, ако успеем да се преборим. Но виждате, че в момента се прави опит тоталния провал на Продължаваме промяната да се замаже с някакъв евроатлантизъм, като дори днеска срам нямат, са свикали протест пред президентството. Президентът най-малко има вина за всичко случило се, извън това, че разбира се той измисли тази партия Продължаваме промяната и ние натресе тук, т.е. той по-скоро има вина за това. Има заслуга за тях тази партия да съществува. Иначе гвардията на психодесните с нейните 8-10% никога не би могла да диктува националната политика. Да ви припомня как се осъществи подмяната. Продължаваме промяната, държат и доста леви гласове, включително русофилски. Те бяха прикачени към фашистката крайна десница на Демократична България. И така се образува една партия привидно голяма, но тя не отразява реалната поддръжка на Демократична България и на психодесните. И сега се прави още по-голям опит по същия начин да бъде превзет ГЕРБ. А в ГЕРБ повечето избиратели със сигурност са русофили, макар че Бойко се прави на голям евроатлантик. Той много добре знае какво мислят избирателите му. Така че прави се опит една партия, която е 8-10%, първо да открадне 15% от левицата чрез ПП, което тя успешно направи, и след това целият този комплекс да открадне и гласовете на ГЕРБ. И така да получим 53-4% мнозинство за една партия с 8-10%. И това днес се случва. Това, което искам да ви кажа, какво наблюдавахме днес в парламента. Днес в парламента наблюдавахме очевиден опит за втори изстрел срещу ППДБ, тези тайни служби, които бяха извикани да се отчитат в парламента. Това е умишлено направено. Вероятно Възраждане изпълняват някаква поръчка на президента или така на силите, които са по-консервативни към силната ни позиция в Украина, да сме така по-умерени. И за това фактически тези хора бяха повикани, но важното, което се случи, е, че офицерите от службите всъщност извадиха няколко много тежки компромата, включително обявиха, че има обявено наказателно дело срещу виден неолиберал. Това е Весела Чернева, бивш съветник на Кирил Петков, но тя не е само съветник на Кирил Петков, тя си е отдавна соросоиден кадър, не по-различен от Христо Иванов, от Атанас Атанасов и всички останали. Те са от едно кутило тези. Тя просто беше съветник на Кирил Петков и се оказа, че изнасила класифицирана информация, секретни данни към Македония по време на преговорите ни, т.е. което си е абсолютно национална измяна, държавна измяна. И това беше изнесено. За първ път такива данни бяха изнесени в парламента. Очевидно целта на това свикване на тези шефа на служби е да се изнесат тези данни и по този начин да се удари възможността все пак да се направи правителство. Което обаче не значи, че има отказ да се направи правителство. Днеска е свикан протест пред президентството. Румен Радев го изкарват някакъв върл русофил, който искал да ни откъсне от Европейското атлантическо семейство. Тоест излиза, че Европейското атлантическо семейство са само ППДБ и ГЕРБ, които трябва да им пригласят. Аз бих задал въпроса, това ли е атлантизма? Да крадеш, да продаваш интересите си, да изнасяш тайни, да съгласуваш служби с посолства. Да ви кажа, може и това да е. Но
Това, което се видя между редовете днес, много важно, затова се включвам извънредно, е, че битката очевидно продължава. Тези хора изобщо не са се отказали и днес се появиха и така техните картици в средите на ГЕРБ. В момента големия проблем, големия въпрос е какво ще стане в ГЕРБ, защото там тече истинската борба. Значи, картиците в ГЕРБ, това са крилото около Томислав Дончев. Те са върли неолиберали, които са готови да продадат за всичко държавата си. И Мария Гавриела е част от това крило. Това, че тя беше посочена като кандидат за премиер от Бойко Борисов, това е така жест към отстъпление пред евроатлантическите продажници. Но това не значи, че Бойко Борисов има някакво особено доверие. И в момента видяхме само тези двамата, забележете, никой друг от ГЕРБ не се появи, а обикновено ГЕРБ, като обявяват важни събития, се появяват всички на трибунка, там поне десетина човека, да са като един. В случай се появиха само тези двама и обявиха, че вратата за преговори не е затворена, но има ли някакви условия? Тоест, те казват, че готови сме, дайте ни най-малкия нишан, така най-малката отстъпка ни направете, за да направим и ние отстъпка и да стане правителството. Тоест да стане това правителство, което фактически ще се състави от хора, доказани предатели, които дори не се срамуват да го говорят това пред 50 души и това да се записва. Разбирате ли за каква арогантност става дума? И ПП-ДБ, особено ДБ, в момента обръщайки въпроса на евроатлантическата ориентация на България, която изобщо не е застрашена, се опитват да прокарат едно безкрайно корумпирано продажно правителство и това очевидно се прави под натиска на американското посолство. И сега важният въпрос е, ще удържи ли Бойко на натиска на американското посолство. Очевидно е, спрямо него се прилага натиск през Магницки и той е абсолютно непредвидим фактор. Той беше подарил ГЕРБ на ППДБ, беше им го подарил, но просто стана толкова голям резил, че тия местните бабаити мафиоти в ГЕРБ взеха надмощие, вдигнаха много шум и отмениха решението и замразиха преговорите. Но Бойко Борисов се намира в много тежка ситуация, той е непрекъснато заплашван и изнудван и на ГЕРБ слабото място е, че всичко се върти около Бойко Борисов. Фактически, ако той каже правим го, пак всички ще трябва да завият, независимо, че има огромно брожение и напрежение срещу това. Сега, теоретично е възможно да се стигне и до разцепление на ГЕРБ, но според мен няма да се стигне и ако Бойко Борисов поддаде, ще се стигне до правителство и ще се получи едно абсолютно позорно правителство, от което президента вчера се разграничи предварително и той правилно посъветва Денков да върне мандата. Днеска психодесните използват тази покана едва ли не да му искат импичмент, а при положение, че президента абсолютно има право на политически изказвания. Каква фигура може да е президент, ако не може да си каже мнението по някакъв въпрос? И да ви кажа, президенти на десницата, като Петър Стоянов, като Плевнелиев, са правили много по-остри изказвания. Например, Плевнелиев, нали, помните, че снемаше доверието си от правителството на Орешарски. Тогава някой да му е искал импичмент. Не, разбира се, но тези психодесните са толкова злобени, толкова сектирани и насъскани, че те просто не признават никой друг. Те не ни признават за хора, разбирате ли? И в момента тези хора са на път, имат шанс да съставят правителство. И реших да направя това видео днес, след като видях появата на Габриел и на Томислав Дончев. Просто виждам как борбата се пренася в ГЕРБ. На втория ден след замразяването на преговорите, вече ГЕРБ открехва вратата за преговори. Ситуацията е много опасна. До момента Андрешко успя да пребори Чичо сам и с такива партийни схеми и усуквания и снишавания да се измъкнем, така да се каже, от възможността да се набутваме във войната. Но ако тези озлобени хора вземат властта, имайте преди, че те ще ни набутат дори само от злоба към всички тия, които сме против. Просто ще ни начукат канчето, ще ни намачкат, може да почнат и арести. Могат да почнат репресии, може тези хора призовават да се забрани така наречената русофилска пропаганда, например. Тоест всеки, който говори нещо, което не е в полза на Украина, направо да се криминализира това и да влиза в затвора. Сериозно ви говоря, има такива предложения. Предлагат се някакви съвъзможни безумия. Тези хора са се насъскали, ако вземат властта, просто да не я изпуснат никога вече, защото знаят, че те с техната поддръжка не могат да спечелят никакви избори. Тоест, те се вкопчват във властта с помощта на Америка, ще дадат всичко на Америка за това и след това ще ни разкажат играта тук. И сега в момента всичко се решава в тази седмица.
силите, които както ги виждам, така както изглежда, са всички срещу ППДБ, като ГЕРБ е 50 на 50. В ГЕРБ не е ясно какво ще стане. Но в парламента видяхме, че всички са срещу ППДБ, включително и президента. Има признаци, че и прокуратурата се включва в борбата на страната на, така, на опозицията на ППДБ, защото този поискания имунитет на, Делян Добрев не е поискан фактически. Той е предложен от Софийска градска прокуратура, от картиците на този на Сарафов там, но за да се поиска чисто формално, трябва Гешев да го подпише. Той не го е подписал. Тоест Гешев май играе в момента в един отбор с Радев и с опозицията. Също така днеска започнаха разследвания на емблематични корумпирани фигури от подземния прокурорски свят, от типа на Пепи Еврото или там къв беше някакъв следовател, който е един от най-известните лобисти в съдебната система. Той май успял да избяга през някакъв таен ход от кръчмата и да изчезне в чужбина. Кирил Петков също не е в България, не знам дали знаете. Той е избягал уж Братислава, после се озова в Виена, защото се страхува да не го арестуват. Защото ако прокуратурата е на страната на, така, на Радев, Възраждане, БСП, парчето от ГЕРБ, което е национално така настроено, Има такъв народ, ако той е на тяхна страна, както днеска привика Кокорчо на разпит, може директно да прибере Кирчо и съвсем да компрометира съставянето на правителство. Но ситуацията е много нагъчкана. Искам да ви кажа да уважаваме изключително много нови американски посланик, защото никой американски посланик не е постигал толкова малко, много за толкова кратко време. Значи видях, той успя да разклати Гешев. И Гешев може и заради това да заминава така на по-така проруски позиции. Не си изпълни задачата да натопи Путин. И сега може би трябва да търси убежище при Путин, подобно примерно един преден главен прокурор Никола Филчев, който накрая стана супер русофил. Виждате натиска върху ГЕРБ, виждате мълчанието на Бойко Борисов, виждате и ропота в другите крила на ГЕРБ. Големия проблем, както казах, ще повторя и с това ще завърша, е самия Бойко Борисов. Там проблема в ГЕРБ е, че каквото каже Бойко Борисов, той има един вид последна дума. И смисъл, лобирането в ГЕРБ се свежда не до това да се изказват мнения на депутати и активисти, а до това да се лобира пред самия Бойко Борисов, за да бъде той убеден какво да прави. За сега го убедиха да замрази преговорите, т.е. тия силите, национално отговорните в ГЕРБ, които не искат да ни вкарват във войната, убедиха. Но Бойко Борисов е толкова зависим, че е рисково, утре може да каже обратното и всички като един ще козируват. Да каже спасяваме евроатлантическата ориентация, това е комплот на Путин и така нататък. И искам отново да кажа, да уважаваме американския посланик, това е най-сериозният враг, който сме имали до момента. Факт е, че до момента Андрешко успя да го надиграе и да го надхитри, но такива успехи, толкова напред да стигне, това да принуди първата партия да подкрепи втората, защото тя му е най-удобна, едва ли не цялата ГЕРБ да се подари. Това да се уволнява главния прокурор, никой посланик не го е постига. Този човек явно има мозък, има ресурси самодадени и той напредва. Можем да се противопоставим, ако сме единни. Както казах, ако има протести, участвайте в тях. Протестите срещу войната са най-важните. Следете видеята, които казвам не само аз и други анализатори. И изобщо, докато не свърши този убийствен втори мандат, не трябва да се отпускаме. Защото ще стане, извинявам се, но страшно. Това е за сега. Не забравяйте да четете книги, за да стигате до същите изводи сами и никой да не може да ви лъже. Трябва да бъдем мобилизирани като българи, да вярваме, че така както 1300 години сме надделявали над всякакви много по-силни врагове и този път ще надделеем над Чичо сам.